На 12 сигнала за происшествия са реагирали дежурните екипи на противопожарната служба в Шумен за последните 24 часа. 11 от тях са за наводнени помещения на различни адреси в Хитрино. Първият сигнал е бил прият около 17 часа с нощи. Съобщено е било, че се е наводнило мазе на улица Еделвайс в селото. Към адреса е бил насочен екип, който след пристигане на място отводнил избата с помощта на мотопомпа. 15 минути по-късно е била потърсена помощта за отводняване на двор и изба на улица Дружба в Хитрино. Последвали са сигнали за наводнени помещения на улиците Бозлуджа, Еделвайс, Пирин, Хана Спарух и Симеон Велики. Екипите на противопожарната служба са се отзовали на всички адреси и са оказали техническа помощ по отводняването на мази, сутерени и дворове на къщи, като последният сигнал е бил прият в 21 часа.